Сега, ако се чуете, Михайла, защо е с такава голяма блуза? Е така. Е така, поне това на Леля и блузата, защото в моя канал снимахме едно сметаново предизвикателство, тя с цялата стана в сметана. Оли, тук ми е много добро. Да свободна се чувстваш, нали? Като волна пеперуд. Така ще правим едно много интересно видео. Какво видео ще правим, Михайла? Анкета. Анкета ли беше? Да. Когато я направим, ще видят на кой герой от Сойлуна Приличаш най-много. За вас имам една задача. Аз докато чета въпросите на анкетата, вие долу в коментарите напишете вашето мнение, вашите отговори към тези въпроси и накрая ще разберете всъщност на кой от главните герои приличате вие. Така че най-добре е докато аз задавам въпросите, вие си скролвайте долу в коментарите и си попълвайте даденото число. Мисля, че са... Нема на лист, долу в коментарите право. Въпросите са 7, мисля, че числата са от 1 до 7, така че докато аз задавам въпросите, вие си пишете едно от числата и публикувайте дадените отговори. Което от тези неща най-добре те описва, записваш номерчето му. Представи си, че ей сега ви съобщават, че ще те преместят в нов град. Каква ще е първата ви мисъл? Слушай и мисли. Първо, номер 1. Ох, не искам. Второ, ако там има зала за каране на кънки, всичко ще е наред. Трето, да се надяваме, че там ще има повече магазини. Четвърто, ура, ще се запозная с нови хора. Пето, нов град, нови възможности. Шесто, нов старт. Какво значение има, щом съм с семейството си. Седмо, може пък там да успея да стана известна певица. Или осмо, няма страшно, животът ми ще си остане същия. Мисля между две. Следващ въпрос. Любимият ви цвят е 1 син, 2 лилав, 3 зелен, 4 оранжев, 5 жълт, 6 розов, 7 бял и 8 червен. В свободното си време най-много обичате 1. Да четете книги, 2. Да гледате филми, 3. Да спортувате, 4. Да пишете разкази и поезия, това е точно за теб, 5. Да пеете и танцувате, 6. Да излизате навън и да обикарате магазините, 7. Да се разхождате в парка, 8. Да играете на електронни игри. Това ли си? Да. Четвърти въпрос, чакайте, четвърти въпрос. Къде бихте искали да отидете, ако можехте ей сега да се телепортирате там? Първо, на сцената пред голяма публика. Второ, на някое екзотично място. Трето, в най-голямата библиотека на света. Четвърто, на друга планета. Пето, в най-изискания ресторант. Шесто, на модния подиум. Седмо, на Луната. И осмо, в спортна зала. Следващия въпрос. Къде бихте искали да отидете, ако ей сега се телепортирате там? Първо, на сцената пред голяма публика. Второ, на някое екзотично място. Трето, в най-голямата библиотека на света. Четвърто, на друга планета. Пето, на най-изискания ресторант. Шесто, на модния подиум. Седмо, на Луната. Или осмо, в спортна зала. Къде, Михайла, ти би искала да отидеш, ако можеш да се телепортираш е така? Флак и та няма. Следващ въпрос. Според вас на коя героиня най-много приличате? Бъдете честни. Първо Луна, второ Нина, трето Амбър, четвърто Тамара, пето Химена, шесто Ямила, седмо Джазмин и осмо Делфи. Аз на Делфина. Шести въпрос. Любимия ви плод е 1 банан, 2 ябълка, 3 портокал, 4 ягода, 5 боровинка, 6 череша, 7 пъпеш и 8 нар. Аз бих избрал нар или череша. Не знам. Аз ще излезна Делфина най-накрая, знам си. Аз съм Делфина. Мнението ви за училището е: първо, то не е важно, ако един ден ще стане известна. Второ, харесва ми горе-долу. 3. Обичам да уча. 4. Там са най-добрите ми приятели, така че ми харесва. 5. Не знам точно, някога е хубаво, друг път не. 6. Харесва ми, ако можеш и по-лесно да е. 7. Не обичам да ходя на училище изобщо. И 8. Обичам училището, но не и домашните. Осмия въпрос. Така, кое от момчетата в Аса Муна харесвате най-много? 1. Педро, 2. Рамиро,
3 Гастон, 4 Матео, 5 Симон, 6 Николас, 7 Мигел, 8 Рикардо. Не знам, Кой от следните герои мислите, че е най-хубав? 1 Амбър, 2 Нина, 3 Симон, 4 Луна, 5 Делфи, 6 Рамиро, 7 Николас, 8 Педро. Аз приличам на Делфин. Това е момиче. Сета, тя Делфин, тя квичи в водата. 10 въпрос. Мечтаеш да станеш? 1 певица, 2 спортистка, 3 писателка, 4 модел, 5 моден дизайнер, 6 лекарка, 7 президент и 8 програмист. Сега, преди да публикувате вашият коментар, ще ви разгадая цялата мистерия. От тези числа, които сте си записали на Михайла следователно на листчето, а вие в коментарите, числото, което се повтаря най-много, то ще определи кой от героите ще сте вие. 2 е най-повтарящото ти число, така че сега ще видим кой от героите е под номер 2 и коя си ти. Значи, ако вие там, който ме гледа в момента, имаш най-много единици, то си неотразимата Тамара. Номер 2. Ако имаш най-много номер 2, ти си Джан. Коя е Джан? Аз искам да съм по-вичи Джин. Добре, ти си Джан. Слушай сега каква е Джан. И т.е. каква си ти. Може да си импулсивна понякога. Виж тук пише яма. Да. Може да си импулсивна понякога, но пък в това именно се крие твоя чар. Ти си директна и казваш на хората всичко в очите. Точно затова всеки около теб знае, че твоят съвет е най-точен и ценен и могат да разчитат на теб. Имаш невероятно въображение и много скрити таланти, за които дори и ти не подозираш. Сигурни сме в едно, ако някой ще става известен, то това ще си точно ти. Yes! Значи, ако имаш най-много тройки, то ти си уникалната Джин. Ако имаш най-много четворки, то си мъдрата Нина. Ако имаш най-много петици, то си интересната Делфи. Делфи, аз съм Делфина. Аз съм номер 5. Аз съм номер 5. Добре. Обичаш да си център на внимание и в това няма нищо лошо. Виждаш, че няма лошо. Особено след като имаш доста интересни качества, които можеш да покажеш на хората. Виждаш ли, Терезай. Единственото, което трябва да направиш е да се отпуснеш и да бъдеш повече себе си, без да те интересува толкова какво мислят другите за теб. Ако искате да си прочетете какво точно пише за вас, ще го има долу в описанието със съответния номер. Отворете описанието, вижте кой номер сте и прочетете какво се отнася за вас. Ако имаш най-много шестици, то си пленителната Амба. Ако имаш най-много седмици, то си невероятната Луна. Честито на тези с седмиците, това ми е любимото число, напишете, изтрийте коментарите, всичките си отговори от това ми напишете само седмици. И последно, ако имате най-много осмици, вие сте изключителната Джасмин. Така че долу ще очакваме всички ваши отговори и коя от актрисите сте вие. Това е за момичета, тук нямаше момчета. Така че момичетата да участват. Момчетата да кажат пък според тях на кой така приличат от момчета. Дайте един лайк на това видео, абонирайте се за канала ми и за неговия канал, ако искате. Дайте лайк на неговото видео, ако искате. Аз се пишем Михайла Терз в Инстаграм, мюзикалито, Инстаграма ми, неговите социални мрежи на това тук са долу в описанието. Ау! Ох, дете.